Здравейте, абонати, приятели на канала BG Adventure Time. Днес ще ви запозная с чанчката за първа помощ на американския червен кръст, предназначена за спасители. Самата тя и съдържанието не е нещо по-различно от това, което не сте виждали. Може би продуктите в нея са по-качествени от нашия пазар и това, че има специална книжка за оказване на първа помощ със съдържание как да се подготвим за бедствие или авария. Но какво е най-важното? Не самото съдържание в чантичката, то е само помощно средство, а това как да приложите и да окажете първа помощ, ако ви се наложи наистина. За да станете спасител, трябва да минете курс за такъв. За целта минавате упражнения и техники за спасяване, както практически, така и теоретически. Но за да завършите курса, също задължително трябва да минете такъв и за първа помощ, който се нарича CPR или така нареченото Cardiopulmonary Resuscitation, в превод кардиопулмонарна реанимация или още по-точно, на наше му казано, сърдечен масаж и изкуствено дишане при загуба на съзнание поради спиране на кръвообращението или на самото дишане. Мое мнение е, че за да си подготвен, трябва постоянно да минаваш и опресняваш всякакви курсове. Те не те подготвят само за края на света, но и дават възможност да помогнеш на някой в нужда, особено сред българската реалност, а тя никак не е розова, особено по нашите пътища. Американците са го измислили, на всеки 3 години опресняваш и подновяваш курса за първа помощ, а всяка една курса за CPR. Самата подготовка за спасители също се подменя на 3 години. Самата чантичка е в типичния ярък цвят за аптечките, червена, за да може да се забелязва отдалече и за да знаете, че тук има спасителни материали, вещества. Може да се закачи на кръста посредством ето тази катарама. Позволява увеличаването или намаляването на размера, че да може да стане на всеки човек. Може да се преметне или през рамо, или да се прикачи към раница. Въобще материалът е доста здрав и позволява да се намокри както отвън, така и от вътрешната страна. Има гумирано покритие, което пък също позволява, ако нещо се разсипе или разлее вътре в самата аптечка, то да не ви намокри или изцапа. Да започнем от предното джобче. Тук стоят най-бързите и достъпни неща, които са необходими. Свирка спасителна. Тук са и самите документи за оператора на басейн. Съответно CPR курса с подписи, печати, както му е реда. И съответно курса за спасител. Тук имаме антисептични мокри кърпички, няколко на брой. Съответно, още кърпички. Най-различни видове пластири и лепенки. По-голяма съответно, по-маничките. Още по-малки, такива, които издържат на вода. Прибираме ги обратно. Вътрешната част. Просто най-отгоре, в една непромокаема торбичка, съответно има различни видове мехлемчета. Това е крем против изгаряне. Това е Sting Refill, ако нещо ви ожили, намалява болката и възпалението. Много кремчетата за изгаряне. Тук стоят болкоуспокояващи няколко. И отново кремчета. Маска за обдишване. Доста е обемна, но и доста качествено направена. И към нея има малък инструктаж, именно как да се прави CPR. Това, което казахме. Обдишването остава в уста и сърдечния масаж. Много полезно нещо.
Не забравяйте, че когато човек е изпаднал в паника и наистина нещо се случва, такива бележки доста помагат човек да се съвземе и да действа както трябва. Това е едно пакетче ледено, което се налага като компрес. Има си инструкция за ползване. Emergency blanket. Много полезно и компактно нещо. Одеяло от алуминий, което предпазва и отразява топлината на тялото. Реално, ако сте изпаднали в шок, това нещо би ви сгряло съответно. Виждали сте много такива по филмите, как ги раздават след някакъв инцидент. Различни видове отново, всъщност това не са лепенки, а марли, по-скоро. Тук мисля, че са видите по-добре. Лекопласт. Много марля, бинт. Доста хубаво са опаковани. Много важно нещо, което още е паднало долу на дъното, ръкавици. Хубаво е винаги при боравене с чужди хора и тела да слагат такива. И специален разтвор за измиване на очи. И най-отзад е съответно интересната книжка, която ви споменах в началото. Съответно за бедствия и аварии на Червения американски кръст. Как да направим план, какъв спасителен екип да подготвим, кит, комплект по-скоро, как да тренираме, как да правим доброволци, как да намерим доброволци, как да дадем кръв. Наистина е много полезно четиво, което съответно човек е хубаво да се запознае. Вътре съответно са показани самите действия при различни бедствия, аварии или медицински проблеми. Това е съдържанието на аптечката. Малко, но абсолютно нужно. Благодаря и приятели, абонати на канала. Ако ви е допаднало видеото, харесайте го, подкрепете го с лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала, да посетите Facebook страницата, където постоянно изкачат и се публикуват различни видеа на нашата тематика. Картинки също свързани. Не забравяйте да оставате отдолу под видеото мнение и коментари за самото видео или да задавате всякакви въпроси или препоръки, именно съответно към чантичката, какво може да добавим към нея, за да стане по-ефикасна. Благодаря, до нови срещи!